Джулия. Тя отново ще е мъж и това е един от най-популярните изпълнители в последните години. Това е Бруно Марс. Да видим как ще се справи Джулия. Бруно Марс! Уоу! Тук Джулия ще трябва да запали дивата енергия в себе си. Защото образа на Бруно Марс е много енергичен, много ярък микрофон, муцунка, оголени зъби, сбръчкан нос. То готиното при него е, че е супер оптимистичен такъв, супер усмихнат, да. Обаче много има и някакъв драматизъм на моменти в парчетата, което е супер готино. Той е по-скоро хъс. Хъс е, да. Хъс, точно като младо петле. Той е, защото е и нисичък, и пъргав. Сега танците вече. И раз. И в това изпълнение на Бруно Марс няма кой знае каква хореография. Всъщност в неговите изпълнения винаги има по-скоро движение тип поведение, заедно с неговите музиканти. Не трябва да е точно в никакъв случай, даже напротив. Има някои по-емблематични стъпки, които ще покажа, но като цяло не е нещо, което би трябвало да затрудни. 7, 8, топ. За да наподоби звученето на Бруно Марс, с Джулия работиме върху дишане. Като поемеш въздух, моментално стягаш долу. Каквото и движение да правиш, ти стягаш долу и натискаш енергията. Не позволяваш на въздуха да се качи до тук. Акцентиране на тона, закръгляне на вокала. Само не настрани. Надолу. От тук. Задържаш и качаш горе. Да. Трябва да поема въздух, да може преди това задължително. Да звънне. В началния период на нашите репетиции на Жули беше доста трудно, но постепенно тя започва да свиква и сега вече достава невероятно удоволствие. Доволна ли си от задачата си тази седмица? Бруно Марс. Не, да. Последно не или да? Доволна съм. Защо? Много трудна задача. Въздух трябва да имаш. Да танцуваш и да пееш едновременно. Точно това е предизвикателството. Много ми е трудно да дишам и да пея и да танцувам и изобщо... Правила ли си го до сега? Не. За първи път? За първи път, пак за първи път ще правя. Всичко ти е за първи път? За първи път, да. Тази ще правиш прощапулник. Добре, искаш да видим как се справя с това упражнение танци и пеене. И самия той, Бруно Марс, в изпълнението на Lock Out of Heaven. Страшен съм на английски. Желаете успех за поене в асансьора. Дами и господа, изпращаме Джулия Бочева, за да посрещаме на сцената като тъмнокожото бижу Бруно Марс! Дами и господа, той е един от най-големите и за него казва, че е новият Майкъл Джексън. Аплодисменти за Бруно Марс!
For too long, for too long, yeah, you make me feel like I've been out of heaven. For too long, for too long, sorry. Oh, hey, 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 hey. Oh, hey, hey, oh, hey, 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 hey. Гласувайте за Бруно! Неузнаваема Джулия! Или за Марс на номер 17702 и за Джулия, естествено. Джулия, този път нямаше кадиф, нямаше шоколад, т.е. нямаше нищо, което те разсейва. Какво мисля твоето изпълнение тази вечер? Еми, какво мисля? Не знам, журито ще каже. Всичките журито да кажат. Всички публика. Не, искам ти да кажеш какво мислиш. Аз изкефих на Макс и мисля, че това е най-важното. Добре, да чуем какво мисли уважаемото жури. Ще започнем от Хилда. Хилда, само ти питам, това всичкото злато ли е на тебе, бе? Да, арменско злато. Браво, откъде го взимате, от Ереван? Събираме го. Родово злато. Си събирали, това е брат. родово злато. Браво. Всъщност, това не трябваше да го казваме, трябва да се пребера после някъде вкъщи. Не знам, другия път те чакам с златна Ти коронка. не ми мислиш доброто тази вечер. Добре, кажи за изпълнението. Всички знаят, че е реквизит, няма страшно. Джулия, и пеенето е перфектно, и танцът е перфектен. Моля те, отпусни се. Дай си удоволствие и изкарай от себе си това нещо, което аз съм сигурна и виждам, че го носиш. Изкарай го от себе си и дай емоция, дай енергия, емоция. Всичко друго ти е перфектно. Пееш страхотно, танцуваш страхотно, гримът ти е фантастичен. Искам да усетя истинската енергия, истинската пулсация на това нещо, което става на сцената. Дони? Две неща пак ще кажа. Едното е за гласа. Коренно различни са ви гласовете, обаче това някакси не ми направи впечатление в момента. Той има такъв особен, въздушен, висок, много пъргав глас. Това е най-характерното, но няма никакво значение това в случая. Имаше страхотна енергия и това, което ми направи впечатление към края, всъщност че ти с микрофона така прасна едната китара, след което обаче адски адекватно каза sorry и си продължи да пееш, което също много хубаво. Дони, наживо сме, брачи. Прасна, казах прасна. Какво? Да. Сори, да не казвам сори. Не се разбирам. Няма значение. Карай нататък. Фънки, кажи ти. Госпожица, как се казвахте? Джулия Бочева. Джулия. Фънки, моля те други път да научиш всички участници. Вече това е трети концерт. Госпожице Джулия, аз съм безкрайно радостен тая вечер. Безкрайно. Вие се събудихте. Най-после. Пролете! Фънки, пролете! Преди вашето изпълнение, точно си говорехме с Дони, че по всяка вероятност вие ще умрете в това предаване и трябва да ви закопаме. А вие, много интересно, че изгряхте тая вечер. Дами и господа, едва в третия лайф... Горяхте в танца, направихте и образа прекрасно. Що спахте в останалите дни? Тя ли? Да, не мога да разбера. Има си други ангажименти, не само шоуто. Тая вечер съм много приятно изненадан. Благодарим на журито. Благодарим за Бруно. За Бруно от Марс или Джулия гласувайте на 17 702. Заповядайте по делчето.